Група оцелели момиче зомби се скитат в заразения свят. Здравейте, аз съм Айхани Фая. Запасяваме се с вода и храна, вземаме остри оръжия и не забравяме да стреляме само в главата. Нека да започнем. Затворена военна лаборатория. Децата, които са там, се държат в изолирани стаи. Мелани е умно и дружелюбно момиче. Посочва допуснатите грешки на входния конвой, когато проверяват стола й. Ръцете, краката и главата й са здраво фиксирани с ремъци. След това я отвеждат в стая, където се обучават няколко десетки едни и същи деца. Един от учителите на Хелън, Джастин, вместо урок по химия им чете урок по митология. Вечерта, след определената вечера, състояща се от ларви, Мелани чака на прозореца на килията си доктор Колдуел. Тя й дава логическа задача и я моли да назове произволно число от 1 до 20. Момичето избира 13. На сутринта, отивайки на следващия урок, Мелани вижда, че мястото на съученика и Тени с номер 13 е празен. Военните контролират територията и коментират в какви странни същества се превърнали тези деца. Те се чудят как учителят може да е толкова близо до тях, без да се отвращава. По време на урока, учителя им, госпожа Юстина, дава на децата задача писане и разказ на свободна тема. Работата на Мелани много е разчувствала и тя е решила да се приближи до нея, при който точно в този момент в класната стая влиза сержант Еди Паркс и е започнал да й крещи как изобщо може да докосва децата. Той пред нея демонстрира колко опасно може да бъде. Сержантът вдига едната си ръка пред ученика. Той помирисва и започва активно да си движи челюстите и с всички сили се опитва да посегне към мъжа. И другите ученици постепенно започват да показват истинската си същност. Само Мелани успява да се сдържи. След час детето е отведено в килията си, но тя не е била откопчана от стола заради грубите думи към сержанта. Вечерта госпожа Юстина е решила да отиде до килията на Мелани, за да я види. Видимо, тя искала да я откопчее, но не успяла да намери нито един от пазачите и решава да действа сама. Жената отваря входната врата сама и в този момент момичето я помирисва, но за всички усилия се опитва да се сдържи и все пак миризмата на човек я кара да се превърне в истинско чудовище. Изтичвайки в коридора и заключвайки входната врата, оплашената учителка конвулсивно започва да се намазва с блокиращия гел. По-късно доктор Колдуел се приближава до килията. Тя отново пита за произволен номер и момичето казва номера на своята килия, номер 4. Тя се замисля и тръгва. На сутринта сержант Паркс идва за Мелани. Той я изважда от военната лаборатория и там Мелани вижда как военните стрелят по тълпа от зомбита, събрани около градата. Когато стига до лабораторията, срещат доктор Колдуел. Мелани забелязва буркан, на който е изписан номер 13. Това най-вероятно е мозъкът на приятелката й. Инжектират силно успокоително на Мелани и я поставят на операционната маса. Изведнъж Хелън внезапно нахлува в лабораторията. Жената е въоръжена с пожарогасител и изисква да спре тормозът на детето. Доктор Колдуел се опитва да обясни, че всичко това е необходимо, за да се намери начин за борба с този вирус. Тя убеждава жената да остави пожарогасителя и в този момент тя я пръска с сълзотворен газ. Тя вика охраната за помощ. В една от следващите сцени пускат алармените сирени. Лекарът възнамерява да продължат операцията, но зомбитата вече са нахлули в базата и един от тях хапи асистента на Колдуел и се превръща в зомби. Започват да атакуват лабораторията от всички страни. Момичето успява да посегне към скалпела и да отреже коланите си. Излизайки, тя вижда как зомбитата поглъщат военните. Виждайки, че госпожа Юстина е била ударена от един от военните, Мелани тича към нея. Убивайки двамата военни, след това спокойно тя ляга до учителя си. След като се е възстановила, учителя грава Мелани и я товари в спасителния камион, управляван от сержант Паркс, а в задната част е и доктор Колдуел. След като се спасяват от зомбитата, камионът спира и сержантът вижда, че Мелани е в буса и насочва пистолет право към нея. Но Хила не прикрива, искайки да излезе от буса, вместо да избяга. Тя изминава кратко разстояние и сяда на земята, оглеждайки района. След като преглежда буса, сержантът решава да събере вода и храна, преди да се отправят към щаба. Лекарът предлага да постави Мелани в копето, където се съхранява и резервната гума, но в отговор той получава силен удар от Хелън. Тя настоява, че момичето трябва да се вози в кабината. След спорове е било решено Мелани да се остави на мястото на картечниците, които се намират на покрива. Спирайки до реката, групата попада на капан, създаден от зомбитата. Случват се много странни неща. Животът е потеглил съвсем различен ход. Мелани пита доктор Колдуел защо се случва всичко това, каква е причината. Тя отговаря, че хората са започнали да се заразяват от нов тип вирус, който се предава по течности и превръща хората в кръвожадни зомбита. По време
време на престрелките бензиновият резервоар е пробит. Сега групата е принудена да върви. Те задължително трябва да се доберат до зоната на покритие на сигнала, за да се свържат с щаба. След като достигат локацията, сержантът командва всеки да върви тихо, без никакви звуци. Гелът, който те използват, блокира техния мирис и те стават невидими за зомбитата и внимателно си поправят път между замразените чудовища. Групата успява да влезе в барикадираните изоставени сгради. Сержантът издава заповед внимателно да проверят сградата. Мелани и доктор Колдуел остават да ги чакат. Момичето пита лекаря за своя произход и диагноза и тя споделя, че преди няколко години сержант Паркс заедно с отряда си са отишли в града, за да търсят, но вместо това те са се натъкнали на нещо много необичайно. При новородените деца всички те са били заразени още с раждането си, но не са били като останалите, тъй като те са имали способност да мислят и да взаимодействат с околната среда. Оказва се, че новородените са формирали някакъв имунитет срещу този патоген. По-късно са били открити и майките на тези деца, но всички техни вътрешни органи са били изядени. Основната цел на доктор Колдуел е търсенето и намирането на ваксина. На сутринта те виждат, че тълпата от зомбита пред сградата се е увеличила в пъти. Сержантът предлага да пуснат Мелани, за да търси храна и вода, тъй като само тя може безопасно да се движи сред тях. Те са обзети от глад. Мелани без никакви затруднения минава покрай тях. След едно известно време Мелани вижда котка. За секунди дивият глад я обзема и тя приключва с нея. След като е започнала да гледа къщите, Мелани е започнала да забелязва много странни неща от миналото. Магнити за хладилник, пералня, пощенски кутии и много други неща. В една от къщите тя намира куче и го носи със себе си. Надушавайки съществото, Мелани пуска животното, а те започват да бягат след него. След като напуска зоната и се качва на покрива на една от високите сгради, в една от следващите сцени сержант Паркс кани Мелани да се разходят отново. Вниманието на лекаря е привлечено от убитите и гладни тела. Те се покриват от някакви растения. Доктор Колдуел уверява, че това е следващият етап от жизнения цикъл на патогена. След това те виждат висока сграда, покрита с растения. Жената намира странна кутия. В тази сграда има десетки от тях. Ако се отворят, това би довело до много лоши последствия. Продължавайки по пътя си, групата намира мобилна бронирана лаборатория. Тя е напълно автономна, тъй като работи с помощта на слънчевите панели. Докато групата инспектира стаята, Мелани започва да отолява глада си, осъзнавайки, че в лабораторията няма храна. Започва да наблюдават странно поведение при нея. Видимо, тя е гладна, при което я пускат навън, за да се нахрани, при което тя намира гълъб. След това влиза в сграда, където тайно наблюдава група заразени деца. Едно от малките деца изтичва и показва, че е намерило плячка. Мелани се сеща, че преди нея е излязъл един от войните, Халахер. Междувременно състоянието на лекаря се влошава. Тя бавно започва да се заразява по кръвен път. Тя е била леко ухапена на тренировъчната площадка. Тя моли Хелън да даде да завърши работата по ваксината, а именно това изисква гръбнашият мозък на Мелани. Разговорът им е прекъснат от завърналото се момиче. Тя ги моли незабавно да отидат на помощ на Халахер, тъй като групата заразени деца се притичват право към него. Лекарът уверява, че това са децата, които са избягали от лабораторията и само те знаят как мирише кремът блокатор, с който е намазан военния. Сержантът се опитва да се свърже чрез walkie-talkie с Халахер, но връзката не може да се осъществи. Тогава сержантът решава сам да потегли да го търси. Междувременно редникът намира хранителния склад и чува walkie-talkie-то на Халахер. За да влезе вътре, той трябва да остави оборудването си на входа, тъй като прохода е много тесен. Мелани води Паркс и Хелън по следите на Халахер. Редника вижда момиче, която държи плъх в ръцете и го предлага на приятели си, но всичко това още от самото начало е било капан на децата. Цялата група от деца са чакали извън склада. Както знаете, те са интелигентни зомбита. Децата възнамеряват те да свалят своето оръжие и да се оставят на тях. Мелани влиза в битка с лидера на заразената група. След това тя успява да я върже с помощта на белезници на една от тръбите. След това я поваля с бейсболна бухалка. Тя го прави пред всичките, като изяснява на останалите, че Паркс и Хелън са нейната плячка. Мелани тръгва заедно с тях. Когато те вече пристигат в базата, срещат доктор Колдуел. Жената е пуснала газ в офиса, а самата тя е с противогаз и с другата си ръка тя държи газовата бутилка. Тя чака момента, в който всички ще загубят съзнание. На следващата сцена тя влачи Мелани към операционната маса, но внезапно тя се събужда, тъй като тя има възможност
възможност да задържи дъха си за по-дълго време от обичайното. Доктора се опитва да убеди момичето, че спасяването на човечеството зависи от нея. Без да се подава на нейните убеждения, Мелани напуска лабораторията, при което Колдуел тича след нея. И точно пред лабораторията се среща с всички заразени деца. Смъртта на доктора е мигновенна, докато Мелани бяга към сградата, покрита изцяло с растителност, и я запалва, освобождавайки гъбичките в атмосферата. Сержант Паркс, който е излязъл да търси Мелани, я намира в сградата, която в момента гори. Момичето се извинява и споделя, че сега светът не принадлежи на хората. Паркс моли Мелани просто да изчака подходящият момент и да сложи край на тези мъчения. Момичето убива заразеният сержант. След известно време Хелън Джастин става заложник на лабораторията. Тя живее там благодарение на помощта на Мелани. Всеки ден момичето води заразени деца до клетката и сега всички те са ученици на госпожа Юстина. Момичето поддържа реда в импровизираната класна стая. Тя води уроците на високоговорител, а мечтата на Мелани се е сбъднала, а именно тя да е свободна и най-скъпият човек в живота й да е жив. Това е много интересна и много вграбваща история, приятели. А на вас видеоклипа хареса ли ви? Какво е вашето мнение и отношение към зомбитата? Подобен тип видеоклипове, приятели, допадат ли ви? Харесват ли ви? И искате ли още подобно съдържание? Бих се радвал да коментирате видеоклипа. Аз бях Айханин Фая, приятели. Ако видеоклипът ви е харесал, не забравяйте един лайк, един коментар и абониране с камбанка. Очаквайте съвсем скоро много нови и интересни видеа. Чао, приятели, и до скоро!